приятели! В момента наблюдавате нашето състезание Сливен Offroad 4x4 2011, като се надяваме и за напред да има следващи такива състезания. Трасето се оказа малко по-трудно от очакванията на публика и състезания, но пък надявам се за следващото състезание до година евентуално да имаме и по-подготвени машини. Така или иначе, говорили сме с публика и състезатели, има добри отзиви, на всички им харесва, въпреки че така имаме доста счупени машини до тук. Но се опитаме да направим така, че за година да ги нахъсаме и да дойдат още по-подготвени. Значи да очакваме до година да има пак. Ами, може би ще се постараем. Може и тогава и на класове да го направим. Ще мислим, докато дойде време, варианти. И до година не гледате по телевизията, елате да ви видите на живо. Ай, колеги, вървете напред. Няма време, че закъсняваме много. Аз идеята е да ви оборя